Здравейте, скъпи приятели! Взимам ви на предизвикателство с мен, а то е, че ще тичам в продължение на 20 дни. Оригиналната идея беше да тичам 20 дни един след друг, само че уикенда малко пропуснах, понеже в събота слънчасах, имах ужасно главоболие, просто нямаше как да се случи, щях да си намразя живота още повече. А в неделя имам извинение, не точно дори извинения, ами направо си беше заместване. Бяхме в парка с приятели, играхме в футбол и преди това сутринта бяхме на супер дълга разходка, така че за деня имах 20 000 крачки. Това включваше и много потене. Също така, докато тичахме за играта, тъй че си се брои направо да съм тичала. А иначе, защо изобщо искам да започна това предизвикателство? Обичам да спортувам, харесва ми да се движа, но едно нещо много мразя и то е да се потя. И знам, че двете неща изобщо не звучат като да са съвместими заедно, но има други спортове, които практикувам и там просто мразя това как ти тече пота по лицето или усещаш как дрехите ти залепват. Не ми харесва. Някои хора пък точно това им доставя удоволствие, нали, знаят, че са изразходили супер много енергия, там ако следват режими, калории, дрън. За мен не е това толкова важно. За мен е целият процес и че да ми харесва това, което правя. Тичането си спомням от по-малка, че така възхвалявах. Имам много голямо уважение за хората, които тичат маратони. Винаги ми се е струвало много интересно. Даже се спомням, че имаше период, в който повтарях, че 5 км маратон, 10 км и аз ще го изтичам, разбира се. Аз не съм тичала повече от нормативите в училище 100, 200, 300 метра, като и тогава едва изклицах до края. Та сега, поради обстоятелствата, такива каквито са, ще тичам в парка с моята тениска и старите ми розови маратонки, които по ирония на съдбата всъщност са за тичане, но аз си ги купих, защото просто бяха розови. И ще включвам кратки клипчета в това цялостно видео от дните, в които ходя да тичам, като все пак се опитвам да е консистентно, да е всеки ден и така нататък. Също се опитвам да бъде сутрин, понеже след това трябва много да се боря със себе си. Но друга причина, защо ми трябва да спортувам малко по-активно в момента е, че просто това ме разсейва. Имам много тревожности в главата, много мисли, които не винаги са полезни. И да си в природата те освобождава много. Просто ти дава по-различен поглед на нещата или просто ти дава нещо друго да си мислиш. Не винаги да е лошото, към което аз по-често скланям. Така че това е друг плюс на тичането, на спорта. И ще види това как ще ми се отрази. Честно казано съм леко оптимистично настроена, което обикновено не ми се случва, тъй като съм се забелязала модел в моето поведение. Аз много мрънкам, ужасно много мрънкам, просто да не дава Господ да се катерим заедно или да тичаме заедно, или като цяло да правим нещо, което аз си мисля, че не ми харесва, защото ще мрънкам адски много, работя по въпроса. Окей, опитвам се да работя по въпроса, но просто е така в момента. И въпреки това, много ситуации до момента са ми доказали, че не трябва да мрънкам толкова много и доста често накрая се оказва, че въпросната дейност, ако щете и храна да бъде се е случвало, де факто ми харесва. Просто в началото, заради някакви мои на заден план мисли, няма представа, съм се била убедила, че това не е за мен, а то изобщо не е вярно. Нали? Просто трябва да го пробвам. Да предизвиквам себе си по друг начин също. Да. Минали са 5 минути и 23 секунди, в които тичах. Много ми е лошо. Просто 20 дена. И това после наистина да ми стане хоби. Мисля, че тип номер 1 или урок номер 1 да не си с запушен нос. Някакси това много ми осложнява процеса.
И имаше и номер 2, което си мислих докато тичах, обаче го забравих. Това вече не ми стига кислород до мозъка. Няма как. Айде да си видим ден 2 утре. Хубавото поне е, че днес не вали, има слънце. Живота е много по-хубав, като има слънце. Да, вчера изтичах парабани 2 км. Беше почти непосилна задача. Днес, мислех си, че всеки ден ще надграждам с 1 км, но това не е реалистично очакване. Няма смисъл да се лъжем, няма смисъл да се потискам допълнително. Така че днес целта е 2 км и 500 метра. Бавно и славно аз тичам към целта. Вчера едно от прозренията ми беше, че не е хубаво да тичаш с запушен нос. И си мислех поне, че днеска не ми е запушен носа. Някакси момента, в който вече тръгнах да тичам, ми се запуши. Значи като ви казвам, че мразя поса. Ето за това говоря. Но... да, мозъка ми малко в момента не работи. 2 км и 500 метра. И също така... идват хора. Също така вчера гледах в TikTok една дама, която изглеждаше като много да разбира от тичане. Казваше, че в началото, като започваш да тичаш, не е важно и не трябва да гледаш колко километра си изтичал. Да, аз в момента се опровергавам сама. При положение, че се похвалих с това колко километра съм изтичал. Както и да е. Да, казваше, че не е важно разстоянието, а е важно времето. И първите няколко дни е хубаво да тичаш 10, 15, 20 минути. Днес съм тичала 16 минути. Но личният ми рекорд, който съм наистина много горда, е, че тичах 1 км без почивка. Което за хората, които сериозно тичат, ще кажат, за каква се има тук 1 км. Обаче, за моето не е схванато, но не знам и аз какво тяло. Дето скърца на повече от 200 метра бърза походка. Това си е постижение. Бих се наградила с сладоледче, ама айде няма, че само 100 калории съм изгорила. Шегувам се, не ми пука за калории. Ма няма да имам сладолед, защото ми пука за захар. Това е ден номер 6. Няма видео от предните няколко дни, защото не знам защо. Мислех, че съм снимала, но ще сложа снимки тук за доказателство, че наистина тичах. Не бяха поредни дни, всъщност си направих една по-дълга пауза между тогава и сега, всъщност около една седмица, мисля, че се събира, защото не си спомням какво стана през повечето време, но знам, че единия ден, мисля, че деня точно след като тичах последния път, се пребих на един ескалатор, просто паднах и тъй като аз съм с дясна ръка, десен крак ми е водещ и така нататък, съответно се подпрях на дясното си коляно, разраних го ужасно, подусе, синьо е, лилаво е, всичко останало и няколко дни не исках да го натоварвам, тъй като ме и болеше докато ходя. Друго, сещам се защо толкова много време. Докато падах и се съвземах и така нататък. Междувременно започнаха групови тренировки, на които съм се записала. В понеделник вече ходя на стречинг. Готино е, вече бях 2 пъти. Харесва ми, 1 час разтяжка, супер. Само, че другата групова тренировка, на която се записах, тя заедно с приятеля ми и двамата, мисля, че не знаехме всъщност къде отиваме, защото се казва Mixed Workout. И аз имах бегла представа, деня преди да се състои часа, си мисля, това ми звучи много познато. И сещам, че в Полша, така веднъж отидох на групова тренировка от фитнеса, към който се бях записала. Беше нещо подобно името и тази жена тогава ми разказа играта. Тук идва въпроса, че както и в началото на това видео аз обяснявам,
Аз не обичам да се потя, по-скоро не обичам да си усещам пота по лицето и така нататък. Съответно, аз не харесвам високоинтензивни тренировки. Такива, които са яко повторения, много серии, с минимална почивка. И в случая беше 40 секунди едно упражнение, 7 секунди почивка, 40 секунди друго упражнение, 7 секунди почивка, 40 секунди трето упражнение, 7 секунди почивка и това примерно 6 пъти. Не се шегувам, направо всичко ми беше залепнало. Аз си усещах сърцето не в ушите, не в главата, ами в корема, петичките, не знам къде още. Беше просто... Май ме хапа комар. Беше просто ужасно. И други ден ще ходим пак. Но, да, след това, всъщност, нали, аз в този ден исках да тичам, но си казах, има шанс това да бъде много натоварващо, така че я първо да видя какво е. Добре, че не тичах, аз не стига, че не издържах половината упражнения, какво ставаше, ако бях тичала преди това същия ден. Тогава не тичах. Друго какво? Да, започна ми курса по немски и там също трябваше да отделя малко повече внимание. И просто беше малко каша, хаос в несъществуващия ми график до този момент, но вече имам график, което супер много ми харесва. Защото аз съм човек на рутината, даже си го виждам по приложението, в което си следя обиколките. Аз си тичам по едни и същи маршрути. Едни и същи алейки, едно и също завой, си правя винаги. Просто аз си харесвам рутина. Знам, че... Да. И още нещо, което иска да кажа. Това всъщност ще бъде края на видеото за момента. Аз продължавам с предизвикателството за 20 дни и ще направя второ, което се надявам да бъде последното, в случая да завърша 20-те тичания. Мога да кажа за момента на една четвърт приключено предизвикателство, че всъщност ми харесва да тичам. Трудно ми е самото тичане. По време на него започва да ми харесва все повече и повече. Започвам да му хващам цаката. Така да се каже. Даже в този период сега, в който нямах възможност да тичам, ми липсваше. Исках да изляза, дава ми някаква умствена свобода. Разтоварваме просто. И ще гледам да го правя по-често. Ще се опитам да го правя всяка седмица поне 2-3 пъти. Не съм супер заета, просто не знам защо не мога да си ориентирам графика, да си го направя разчетливо и проточвам супер много неща, но това е друга тема на разговор. Благодаря, че гледахте до момента. Ще се радвам да напишете в коментарите вашите хобита. Ако вие тичате, съм отворена за всякакви съвети и ако не тичате, може да му дадете шанс. Не е толкова лошо, колкото изглежда. Също така мога да кажа, че скоро едва ли ще тичам маратон. Опитвам се да не си създавам нереалистични очаквания. Много искам да го изтичам, но няма да е в близките 3 месеца. Просто няма да се случи. Но след 6 месеца се надявам да мога да изтичам маратон. Поне 5 км. Поне 5. Чао!